На Коледа стават чудеса. Слушай, знаеш каква е моята мечта? Каква е, Ванка? Да видя Фреди Меркюри. И той какво ти отговори, Саши? Аз му написах, скъпи дядо Коледа, моля те, донеси ми братче. А той ми отговори, скъпи Саши, донеси ми майка си. И така да си получи братчето. А Ванка, ти знаеш ли какъв празник е на 25 декември? Много си тъп, Саши, много ясно, че е Коледа. Ама Ванка, знаеш ли какво ми казаха на мене? Какво, Саши, какво? Че дядо Коледа не съществува. О, Саши, добре си нещо си тъп. Ванка, сега кой ще ми докара розовата тротинетка, която си поръчах на дядо Коледа? Шемето си тъп, Саши. О, Ванка, а ти ме не обичаш ли ме? О, Саши, о. Ама Ванка, ти какво ще ми подариш за Коледа? Ама, Ванка, защо е само рамка? Защото не мога да рисувам, Саши. Заповядай, седни. Какво да те почерпя? Чаша вода. Ама, с сироп или без сироп? Без сироп, Саши. Казах чаша вода, значи без сироп. Ама, без лимонов сироп или без портокалов? О, Саши, нищо не искам. Ох, Ванка. Айде да разглеждаме снимки. Виж са, това е моята първа приятелка. И последната. Спри, Саши, спри. Тази вечер няма да мога да заспа. Ох, Ванка. Абе, Саши, защо въбагавате в аквариума? Къпе се, бе, Ванка. Ама, рибките защо са в клетката? Чакат да си скъпе папагала. После ще върнеш рибките в аквариума, нали? Не, Ванка, после ще се къпи аз. Празници идват. О, Саши, айде оставам те да се къпеш. Добре, Ванка, ама айде утре ще ти се обадя. Ама си запиши, че има нов номер. Добре. Ванката има нов номер. Саши, А, Ванка, знаеш ли каква е моята мечта? Каква е, Саши? Каква е твоята мечта? Да ям круасани с Майкъл Джексън.